Това ще е една спирала, по която астралното тяло се изкачва към отвъдното. Това въпрос направо не ми дава мира. Кой е въпрос? Ми, какво искаше да ми каже майка ти? Мъртвите няма как да се обаждат по телефона на живите. Случай в Чикаго. Айде тръгвай, вече, че просто ми умръзна ме този простоти. Не, мира, мира. Не, виж какво, ако трябва на сила ще влача, разбираш, аз също си имам свой живот. Татко! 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 Прибарете се вкъщи, очакайте го и ако 2-3 дни не се появи, елата отново при нас. Татко! Не искам да ме лъжиш. Вас убих майка ти.